Здравейте, YouTube! Днеска ще снимаме някакъв стърн, обаче първо ще ви покажа малко от Pro Evolution Soccer или PES. Както го знаете. Тъм сега ще говорим с Олнера, в момента говорим по Skype, той ще каже как се казва стървърите, аз не го знам. Да, обаче в момента стрес, малко ще ви купим. Как е името, бе? Не са... Те в момента го прощават, ама мисля, че ще не сте скорите. Добре, тъкмо докато свърши матча и ще ставиш. Sergio Busquets. О, And that's been intercepted. Daniel Alves. Знаете, забавляйте се, то съм Ball се stolen. от 9 часа винаги има евенти, обаче от 9. Какво съм да обаче? Да не сте бъркам по-късно. Quickly closed down. Lunges wildly. And that won't be making it through. Well, he just ran down the cul-de-sac. No wonder he lost the ball. He's not taking any risks there. Jordi Alba takes advantage of a poor pass. And that's come to nothing. There'll be a throw-in. There's plenty of activity down by the touchline. Здравейте, YouTube, днес снимаме в видео за кой сервер, как е името. Да ви покажем ларповете, опът, пахайте ларп, сервер ларп. Ето кой ви дава кита, стар, пред. Шоп. TNT са по... Само няма селта, бе, тук и да обаче да, виждате отдолу, тук пише цената и за колко. Тук не пише какво и колко, тъй че опитнем. Ооо, колко пари имам. Много него. 30 пункта. Коинки. Това е спална. Виждате. Нищо интересно, няма спална. Сървъра е PvP, как щете, как е сървъра името? Духекрафт. Вече знаете епито на сървъра, има човека, има за си канал, не е много. Епито ще бъде в описанието, ето след това вече PvP и вижте. Даже веднага се чупи. А чайте да ви кажа дали има рез. Има. Факшен няма, това е добре. Резиденцията май не знам с какво забрави. Хубав е сервер според мен, кита е такива. Чай видим кита, кит. Ето какво ви казах. Китата се прави на 1 ден, 3 часа и 46 минути. И това беше от нас YouTube. Скоро!